трябва да сменям съединител на Сузукито. Разбира се, това включва сваляне на капака. Тук имам над 7-8 болта с различна дължина. Съответно, искам да им запазя местоположението и поради причината, че няма как го запомня това нещо, си подготвям следния трик. А именно, ето едно подобно картонче. Ако го погледнете, горе-долу съм си го нарисувал така, както изглежда и капака отстрани. И след малко просто започвам да вадя болт по болт и да го нареждам по картончето. И ето го крайния резултат. Виждате как съм наредил болтовете. Тези, които успях да ги сваля, реално са на картона. Останаха ми 3, които са на водната помпа и не успях да сваля, но ти няма да пречат за самото сваляне на капака. И може да видите разликата в болтовете. Тук виждам, че са може би 2 размера. Лесно се запомнят в този случай. Тия останалите 3, които са там, просто не помните как са. Но така силно си гарантирам, че помня кое точно къде е. И след това няма чуденки. Айде, успех на всички!